Господине, как се казвате ви? Илия Сръбчев. Вашата дъщеря е имала проблем здравословен. Не е можела да забременее дълго време. Така ли беше? Имаше кист. Ага. И ги оперираха за киста. И имаше някакво опасно да не мога да забременее. Така. И докарахме го тук. Така. Като взимат вас билките. И колко ми нас? 3 месеца? 4? Забременее. А преди това колко време не е имала деца? 4-5 години. 4-5 години не е можела да забременее. Не е можела да има. Добре, много ти благодаря.